Много отдавна, в далечна земя, живял мъдър цар на име Соломон. Хора идвали от всички краища на света, за да чуят неговите мъдри присъди. Той бил известен с това, че разплитал проблеми, които озадачавали всички останали. Но дори и най-мъдрият цар се сблъсквал с предизвикателства, които изглеждали невъзможни за разрешаване. Един ден пред него бил доведен наистина сърцераздирателен случай. Две жени стояли пред Соломон, като и двете твърдели, че са майки на едно и също бебе. Бебето било мъничко и невинно, а бъдещето му висело на косъм. Всяка жена страстно защитавала своята страна, разказвайки истории за любов и загуба. Било невъзможно да се каже коя от тях казва истината. Съдът бил притихнал, изпълнен с напрежение, докато всички се чудели как ще реши царят. Те наблюдавали Соломон, надявайки се на чудо от мъдрост. След като изслушал внимателно, цар Соломон проговори, гласът му бил ясен и твърд. Той повикал за меч. Донесете ми меч, заповядал той, и разделете живото дете на две. Дайте една половина на всяка жена. В тълпата се разнесе ахване. Как може мъдрият цар да предложи такова ужасно нещо? Разбира се, това беше жесток обрат, буря от несправедливост. Хората мърмореха, шокирани от думите му. Те вярваха, че неговата прочута мъдрост го е изоставила в този труден момент. Как една истинска майка изобщо би могла да се съгласи на такъв ужасен акт? Но тогава се случи нещо изключително. Една от жените, с лице, изпълнено с ужас и сълзи, извика. Не, господарю, моля, измоли тя, гласът й трепереше. Не наранявайте детето, дайте и бебето, само нека детето живее. Любовта й към бебето била толкова силна, че тя поскоро би го предала изцяло, отколкото да го види наранено. Тя искала бебето да живее, без значение кой ще го отгледа. Втората жена обаче не каза нищо. Тя просто кимна, изглеждайки доволна от идеята да раздели детето. Тя спокойно се съгласи с ужасното предложение на царя. Не изглеждаше да й пука за живота на бебето, а само да получи своя справедлив дял. Знаеща усмивка докосна устните на цар Соломон. Той беше прозрял бурята от объркване. Дайте живото бебе на първата жена, заяви той. Тя е истинската майка. Съдът въздъхна колективно с облегчение и благоговение. Мъдростта на Соломон отново беше засияла ярко. Жената, която наистина обичаше детето, беше показала сърцето си. Тя беше готова да се откаже от всичко, дори от собствената си претенция, за да защити детето си. Нейният безкористен акт, роден от чиста майчина любов, разкри истината незабавно. Безразличието на другата жена доказа нейната измама. Тази история ни учи на силен урок за житейските бури. Понякога нещата изглеждат тежки, несправедливи или дори невъзможни. Може да се чувстваме като в средата на вихрушка, неспособни да виждаме ясно. Но точно като цар Соломон, често трябва да погледнем по-дълбоко от това, което се вижда на пръв поглед. Истинската майка не се опита да спечели битка, тя просто действаше от място на дълбока любов и истина. И в този момент бурята от объркване се разсея и изгря слънцето на истината. Животът ще ни поднесе много предизвикателства, изпитвайки нашето търпение и нашите сърца. Когато се сблъскате с трудности, спомнете си тази история. Не се заблуждавайте от повърхностни изяви или сурови решения. Понякога пътят към намирането на слънцето отново е чрез актове на истинска грижа, саможертва и непоколебима отдаденост на това, което е правилно. Преживейте бурите си с истинско сърце и винаги ще намерите пътя си към светлината. Понирайте се за Българиан Репо за още легендарни истории, които ни учат на вечни истини.